Радиотеатърът представя Преспанските камбани, радиопиеса по едноименния роман на Димитър Талев. В дома на Стоян Глаушев влезе нов човек. Ния, младата невеста на Лазар Глаушев. Отминаха шумните сватбени дни. Хубава беше невестата, работна, добра. Каквото и речеш, кротко ще отвърне. Да, майко. Пълни ли са бърдучетата, Щерко? Да, майко. Донеси ли дърва? Да, майко. Харно, Щерко, харно. Ще отида да пошътам на кака раца. Ти не мой така с раца. Тя не е за по-тежка работа, но и не е хубаво да лежи по цял ден. Трудната жена трябва да шета. Ще дойде и за тебе такъв ред, да знаеш. Да, майко. Радваше се султана на невестата. В мир и любов течаха дните. Дай Боже да върви все така. Се събрае сватоите, да ми оде за невеста. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла. На-на-на-на-на-на. Какво правиш, Щерко? Каква е тая дяволия в ръцете ти? Ламба. Газена ламба, майко. Да ни е светло. Лошо ли не свети железния светилник? Като запаля ламбата, ще видиш какво е светло. Цял живот аз със светилник. От старо време още. Така сме си навикнали. А това нещо дяволът го е измислил. Скрий го пак в съндъка си. Не, майко. Какво? Лазе чете нощем. Очите му се зачервяват от светилника. За добро е, майко. И ти ще свикнеш. Никогаш. Никогаш. Ето, запалих я. Погледни. Угаси я, ти казвам. Бързо, мъжете се връщат. Лазе се връща. Той каквото каже... Ния. Хубаво светило. Що? Не виждаш ли как смърди? И лойта мирише, майко. Дори по-тежко. Не ли, Нио? Да, Лазе. Сега ще ни е по-светло. Обичаше светлината Лазар Глаушев. За нея се бореше в Преспанската община. Чак до неофита Рилски писа той, до Якима Груев и Христо Данов, да му пратят учител за училището. И ето, една сутрин в дюкяна му влезе непознат мъж с черна превръзка на едното око. Кой от ваша милост е Лазар Глаушев? Аз съм Глаушев. Казвам си Райко Вардарски. Търсили сте учител за Преспа? Аз съм учител. Дай Боже да сте такъв, какъвто търсим. Повелете, седнете. Ида от заточение. Наказан бях от Скопския валия за непокорство. 4 години теглих в Анадола. Да продължавам ли? Да. Знам ли? Да, и до тук се вижда, ще ми бъде ли за учител или не. Къде сте учили? От Скопия съм. Учих се в Самоков, Прилип, в Габрово. 12 години учителствах. Така. Да, ето ще ви покажа черно на бяло книжа. Нема нужда. Ще ги покажете в общината. Женен ли сте? Не. Затова нямах време да мисля. А сега... Нещо побледнехте. Лошо ли е? Нищо. Аз съм... Може от тютюна да е. Иначе здрав съм. Починете си тук. Ще поръчам нещо за хапване.
Народ е български. Той дока от чуждо место между вас. Но ние всички сме българи, братя рождени и чисти славяни. Народът наш иска своята правда, воюва за своята правда. В мъки адови живее той от векове и нема да се оплаши, нема да отстъпи. Когато дигне меч за нея, нема да погази чуждата правда. Кой е този? Не е нашенец. За учител дошъл, казват. Пътят е избран и ясен. Братя мои, вървете по него. В тая църква ще се слави Бог на български език. В училището ще се чете и пише по-български, както се говори в твоя дом. И нека днешният празник на светите братя Кирил и Методий бъде благословен. Празнувайте го, мили братя, повеки. Затворете купенците на виканите в днешния ден. Отдайте се на радост и веселие. Събра се общината Ласи. Кажи да чуем сега. За учителя да решим веке каквото ще решим. Всички го видяхме и чухме днеска в църквата. Що има да се говори повече? Нам тъкмо такъв човек ни трябва, с огън в сърцето. Ние него за клисар да го условим. Чух, че тая сутрин той ударил камбаните. Щеше да събори камбанарият. Що таки? Ти да не мислиш, че е грех да бие човек църковните камбани? Арно ги удари той. Събра целия град. Така е. Добре ги удари. Огън човек. И какви думи рече. Какво сте се развикали, бре? Тук не е ад пазар. А Славие там неколцина тъкмо на ад пазар ви е местото. Ти, миле рибър, що ме гледаш така? Целият ти род идва в докяна ми да иска брашно на вересия. Ами ти, бре, Найдовирчев, баща ти е бил последен слуга при баща. Брашнаров! Не ти прилича таки, Брашнаров, като се хвалиш постоянно, че си праксан човек. Не ти прилича да се поругаваш тъй с бедните люди. Аз не му... Ще му извия аз некогаш белия врат. По-спокойно, миле. Задник. Аз не му... Ти, Глаушев, ти си им главатар на тия. Ти ги събра тук. Направи ги общинари. Искаш сега нов учител да условиш. А защо прогонихте от училището елинските учители? Не ни трябват. Не ви трябват. Що знаете вие? От 6 години ходя по чужди места и в Битула, и в Солун, и в Атина, и в Цариград. Там на елински с всеки го ще се разбереш. А с народа как? С народ. Прост народ сме ние. Такива са и книгите. И езикът ни е такъв. Как ще достигнем другите, като сме се заверели в нашата селска плевня? Не искаме да учим елински. А как ще се научим на по-добро? Да беше си останал там, в Солун, в Атина, в Цариград, так и Брашнаров. Не си наш ти. Не мислиш като нас. Не жалиш като нас. Срамуваш се от нас и ни мразиш. А се храниш от хлеба на този народ. А седнал народните работи да оправи. Не смееш да се изкорениш от земята ни. Ще останеш без влага. И пак плюеш върху земята, която те е родила. И аз съм българин. Българин си. Но какъв? Не те боли за народа. Чуждото обичаш и мразиш своя народ, че бил неук и селяшки. А има люде, негови синове, които го любят горещо, тъкмо защото е прост, беден и нещастен. Това е. Какво ще решите сега? Каква плата да отделиме за нови учител? Ще си го условим ние. Преспа имаше нов учител, нов светилник. А под светлината на газената ламба в дома на Глаушеви, очите на старата султана бяха неспокойни. Не искам Лазе да ми води такива гости. Ами защо, майко? Така. Той е учител. Дошел е от чуждо место. А Лазе, не ли знаеш? Обича да дружи с такива люде. Не се довеждате и гостини неочаквано.
Всекак ще те завари чуждия човек. И какъв е той со едно око? Господ го е белязал по-далеко от такива. Не, мой майчице. Грехота е да говориш така. Той пострадал от турците. Бил и на заточение. Турци му извадили окото. Ти откъде знаеш? Лазе, той ми каза. И целият град говори. Ами защо гледа така? Поли се в тебе като... Не знам, майко. Не знаеш. Стига се раздигала. Поседни малко. Все тук чистиш. Обичам да ми мирише на чисто, майко. Чисто. Докато ти врекне некоя в ръцете. Не е ли време да се потърсиш? Аз на времето още на 2-я месец се отсетих не сама. Защо мълчиш? Аз ли не искам дете, майко? Време е. Ето веке 5-та година. Не знам. Не знам, що да сторя. Ти не знаеш. Откъде ще знаеш ти? Ама аз знам. Има тук в Преспа една жена. Тя разбира от тия работи. Какво си намислила, майко? Майката трябва да мисли. Нали сега съм ти майка? Ще те водя при Ташка утката. Не, мой майчице. Не се плаши. Много невести са имали полза от нея. Днес или утре ще идем да те види. Срам ме. Като влезем там, целият град ще ни види. Целият град ще знае защо. Знам. Вещица е тя. Не е цвете за мирисане. Ама като си в нужда, не е срамно да потърсиш лек. Не плачи. Стегни се, ще те водя. Утре, майко. Утре ще идем. Тъжно пее преспанската девойка. Какво има тя? Работата вкъщи и мъка по изгората. За нея няма четмо и писмо, няма светлик да прогледне. Замислиха се преспанските общинари девическо училище да открият. Дълго търсиха учителка за него. По всички краища писма написаха да я дирят. И тя дойде. Хайде, добре сме се събрали. Добре си ми дошла, дъще, да ни учиш девойчетата. Зато и съм тук, бабо. Не се стеснявайте, сахарите са пълни. Да ми харесаш яденето, щерка. Аз може и да не умея като във вашето место. Защо? Вие готвите също като у нас. И наредбата, и трапезата е нашинска, и приказката, като по всички наши градове. Не знам. У нас държат на старото. Мъчно се променя то. Ето днеска чаршията ни настръхна, че за пръв път през нея мина жена. А ти, Глаушев, не се ли поколеба да тръгнеш през чаршията с учителката? Признай. Поколебах се, верно е. Знам как ще погледнат людите ни на това. Но да вдигнем чашите, учителки. На здраве, учител. На здраве ние. На здраве, дъще. Па не разкажи за Русия. Там е учила тя. Русия, разкажете ни за Русия, госпожица Руменова. Какво да разкажа? 5 години прекарах там. Бях в Одеса, после в Киев. Случи ми се да видя и други места. Москва, Петербург. Откъде да почна? За земята или за хората там? За всичко. Всичко в нея е голямо, широко. Но най-интересното са хората й. За тех ни говорете. Не зная дали има другаде такива добри хора. Не ни оставяха да страдаме, да търпим нужди. Все се намираше някой да ни помогне. Тъй казваше за тех и моя Климе. Но там стават някои неща, които... Моята учителка по руски език, Аглая Осиповна, умря в затвора. Тогава моя съученичка рускиня ми каза: вие турски рубини, а у нас погубиха Аглая Осиповна. Ама защо затворили вашата учителка? Какво направила? Защо ли?
Била членка на някакво тайно дружество, което се борило за свобода и правдини в Русия. Че как те е за свобода? Там нема турци. Там има две Русии. И едната се бори против другата. Бедният народ там, простият народ страда, живее в тъмнина и немотия. А другата? Другата Русия е на богатите собственици на земя, на търговците, големците. Ами царят? Царят? Аз не зная. Той е много високо. Ами аскерът? Руският аскер е много силен. Като мине по улиците някой полк, земята трепери. Чудни работи, учителки. Ами то като у нас. Аги и бебе. Народът в тъмна тъмнина. Ние пък друго знаем за Русия. Какво се чудиш? Нашите чурбажи и по-харна стока ли са? Друго ми е мене. Като е народът там потиснат и в неволя, как ще се дигне за нас? То е друго. Тъкмо руският народ ще тръгне да се бори за нас. Войската нали от народа, а? Руският войник няма да се жали. Тъй и ние с него ще вървим. Лазе, кое ли време е веке? Чакайте, аз още не съм ви почерпил снегошко вино. То влиза като огън в сърцето. Пинете, учителки, да видите, що ражда Македония. А не канеш невестата си, Лазе. На здраве! На здраве за руския народ! Наистина чудно вино. Ех, как да не запееш! На гости ти дойдох и домо ме. Тебе не те найдох и Сутрин Глаушевата къща се събуждаше рано. Не разтворила още очи, ни я трепна. Нямаше я този път топлата лазева ръка под врата й, край възглавницата. Сърцето й се сви в тревога. Какво се е случило, Лазе? Грях ли сторих? Стигна ли до твоите уши, къде съм ходила? Аз за добро, за лек, за рожба, Лазе. Нали си немаме? Немаме къде да открием девическото училище. Нема пари да се строи ново. Ако ние склони да даде бащината си къща, хубаво училище става от нея. Мъчно ще и е за бащиния дом, но нема как. Ния. Повика ли ме, Лазе? Ния. Трудно ще намерим сега набързо сграда за новото училище.
Ето и учителката дойде, а времето е напреднало. Да дадем вашата, твоята къща за женско училище. Така мисля аз. Това ли било? Какво ще речеш? Жално ми е, Лазе. Бащина къща. Ще влизат вътре 100, може и повече деца, и всекакви други люди ще влизат. Ще тропат, ще чупят. А там съм се родила. Там умре майка ми. Ще каже да се пази. Общината ще бъде насреща. Наем нема да искаме. Да се знае, че я даваме за народно добро. Но да се пази. А ние тук все така ли ще живеем, Лазе? В тая стаечка. Ти не ли искаш много да имаме и женско училище в Преспа? Искам. Тогава не жали бащината си къща. Ще я отворим за добро. Нека тропат деца по чердака й. Деца. Добре, Лазе. Направи каквото си намислил. Ние. Тъй да бъде. Ние ли се намерихме тука во Преспа да събираме от целото турско царство най-недостойните люди за учители на нашите деца? Така порано стоя Вардарски, а и сега некои са довели кой знае откъде некаква си учителка и всички видяха вчера, що направи тя пред целия град. Що е направила? Ти ли не знаеш, Глаушев, що е направила? Кажете ми вие, почтени преспанци, коя честна и пракса на жена ще тръгне посред бел ден из чаршията? А тя най-безсрамно мина през нея. Нема да й дадем ние в ръцете нашата женска челяд. Не! Да си върви. Стига ни нам Райко Вардарски. Да си върви. Не ни трябва такава. Ти ли таки, Брашнаров? Ще обвиняваш в безсрамие една невинна жена? И вие всички тук слушате и вярвате. Ние видяхме с очите си. Що от това, че минала през чаршията? И аз минах с нея. Самота. Време е да се освободим веки от този черен и тъмен дух. Тя, учителката, смело ни дава пример. Ние не сме турци да крием жените си. А той да ги пуснем на чаршията, а? Само който таи нечестиви мисли, той ще каже, че това е безсрамно. Таки Брашнаров ли се намери да хвърли кал? Той, който криви врата си подир всека срещната млада жена и ходи по тъмни сукаци. Той ще говори за почтеност. Не позволявам да говориш така за мене ти, Лазар Глаушев. Къде ходили, то си е моя работа. А където ходя, срещам и други люди. Кого срещаш? Кого ли? Жена. Къде си срещал жена ми? Уташка утката. Какво? Лъжеш! Това ти е от мене. И слушай, нечестивецо. Чуйте и вие, добри люди. Утре пак ще се съберем всички тука. И ако ти, клеветнико, повториш думите си за моята жена, аз ще ти дам и своя отговор. Какво има? Защо се връщаш, Лазе? Ние. Била ли си ти при Ташка утката? Да. Що си търсила при тая стара вещица? С майка бехме. С майка? Що сте търсили там? Кажи. Лек. Какъв лек? Не ме питай. То е женска работа. Срещнахте ли некого там? Никого. Никого? Там беше една млада невеста. Не я познавам. Таки Брашнаров да ви е срещал?
Лъже. Не съм го виждала. Ти не отивай веки при тая вещица. Не се мъчи повеке. Аз до сега в нищо не съм ти укорил. Не си, Лазе. Ама много тежко е да се чувстваш наказан. Ти не искаш ли да имаме деца? Искам ние. Но млада си още. Ще се надеваме. Ти, Таки Врашнаров, каза вчера пред всичките тия люде, че си се срещал с жена ми в къщата на Ташка утката. Чакай, човече. Ти ще чакаш. Питам. Верно ли е това, което каза за жена ми? Повтори го и кажи кога си се срещал и с каква цел. Ако си пък излъгал, поискай прошка от тия люде тука. Не от мен. Аз никога няма да ти простя. Ти вчера ми каза, че ходя там и там. А пък аз ти казах, че там ходи жена. Не извъртай! Повтори, което каза вчера, или признай, че излага. Излага. Ето какъв човек е седнал между нас. Решете сами. С него или с мене ще седите? Излизай. Не ме пипай. Ще излеза сам. Да видим сега за женското училище да решим. Нямаме пари, Лазаре. Новото училище... Не е до парите, дедо Попе. А с какво ще строим? Нема да строим. Жена ми дава бащината си къща за женско училище. Ама как тъй? Тъй, без нея. Без нищо е дал. Ами нали плата ще трябва за учителката, Лазаре? Ние нямаме. Щом общината нема, ние с моя съдружник Андрея Бенков сами ще поемем издръжката. Но женско училище по Преспа ще има. Нощчета се... И тая година в Преспа стана голям панаир. Откъде ли не дойдоха търговци? Имаше от всички народности. Дойдоха и двама руснаци. Книги да продават. Погледнете! Вардарски! Руски книги! На Преспанския панаир! Да видим какво са донесли. Прошу, понимаете по-руски. Разбирам по-малко. Ще ги разгледам. Боже мой! Този глас ми е познат. То това е Павел Сергеич. Възможно ли? Павел Сергеич. Нямате ли грешка? Нямам грешка. Как сте попаднали тук? Да говорим по-тихо, госпожица Румна. Светът не е много широк, щом ние с вас се срещнахме пак. Павел Сергеич. Ме наричайте по име. Аз съм Иля Андреевич. Таничка, вашата сестра какво прави? Добре, омъжи се. А вие не сте ли вече офицер? Налагаше се да дойда цивилен. Аз съм тук, по служба, госпожице Румно. Не се ли боите, че ще ви открият турците? Не много. Ние сме пътуващи търговци с най-редовни документи. Някога в Киев ме учихте на български език. Сега той ми помага. Видяхте ли нашия народ? Почувствахте ли неговата обич към Русия? Да, госпожице Руменова. Това ще кажа там, където е нужно. Но моля ви, тук никой да не узнае, че сте ме познали. Дори и най-близкия ви човек. Никой няма да узнае. А може и пак да се видим. И без да става нужда да се крием. Наистина ли? След 2 или 3 месеца.
Когато ние с моя другар ще сме много далеко от тук, кажете на вашите най-близки люди, че след 3 или 4 години Русия ще воюва с Турция. Кажете им да се радват. А сега с Богом, Румино. Господинът с превръзката на окото ви търси. Къде сте? С Богом, Павел! Балсами, балсами, балсами. Къде се загубихте, Руменова? Вижте, купих си Пушкин. Какво ви е цялата плантите? Радостно ми, Вардарски. Погледнете колко хора. Какви чудни неща по сергиите. Балсами, балсами, Да спрем пред този арабин. балсами, балсами. Какви пъстри шишенца. Добър ден, госпожица Руменова. Чудни благоухания продава арабин. Добър ви ден, господин Брашнаров. Наистина чудни. Бих искала да си купя хубав парфюм, но не знае как да се избера. Аз ще ви помогна. Довиждане, Руменова. Аз се прибирам. Довиждане, Вардарски. Ето, хубав парфюм. Арабите го наричат сън в зори. Човек като че се топи от него, изчезва. Но изведнъж пак се съживява и сърцето му се радва. А това е парфюмът пред вратите на рая. Така го наричат тия дяволи. Много е силен. Упойва като отрова. Не искам. Трябва да си вървим. Аз ще ви изпратя, госпожица Руменова. Отшумяха панаирските дни над Преспа. Наскоро след тях се заговори, че учителката Руменова ще се жени за Таки Брашнаров. Не тая новина вълнуваше Вардарски. Напоследък едното му око гореше с особен блясък. Не стърпя той и намери Лазара. До кога, брате, ще търпим? До кога? Чакай, седни. Не ми е досядане. Преди 2 недели стара приятела ми каза: по Стара планина чети ходят. През ден, през 2 битки с турците. Скажи, Димитър и Караджата, имало 20 на момчета от нашите места. Знам. Но рано и прерано е за нас, Вардарски. Как да вдигнем оружие сега? Само ще се навредим и още по-дълбоко ще ни заробят турците. Тех ли ще питаме кога да се вдигнем? Них нема да питаме, а разума си. Ние не можем да се борим срещу турците с голи ръце. Нас дедо Иван... Тъй, лежи на гърба си и чакай. Всеко нещо с времето си ще дойде. А сега да гледаме да задържим и затвърдим народната църква, нашия език и народност. Не можеш, Глаушев, не можеш да усмириш сърцето ми. Не бива така повече да се живее, не бива. Една утрин Преспа бе разтревожена от жестока картина. Ела да видиш, Лазаре, що са сторили пак турците. Що е сторил кравника Арапага, майката негова поганска. Що, миля? Погледни в колата. Питай това дете. Само то оцелело. Чуй го. Всеки го пита и то разказва. И сили нема да заплаче. Татко рече да бегаме в града. Прегнахме воловете и тръгнахме. По едно време по нас турци с коне. Подкарахме силно воловете, ама настигнаха ни. Майка пищи и пази Бояна. И Бояна пищи. Изпукаха пушки. Аз побегнах. После се върнах. От колата капе кръв. Питам татко, а той нищо. Умрел. Мама и тя. И Бояна. Аз по пътя и право тук. Да вземе некой да ги откара в църквата. А детето... Аз ще го взема при моите. Ела, синко. Видели, що става, Глаушев? Започнаха да избиват и жените, и децата.
Ох, срам е за нас да търпим повече срам. Чакай, не викай. Не става то свикане. Да помислим какво и как. Да влезем в дюкяна. До кога ще мислим и умуваме? До кога? Навика ли се? Седни сега и слушай. Арап Ага и цялата му тайфа трябва да бъдат избити. Друг изход нема. Ти ли предлагаш това? Арап Ага ходи с 5-6 души. Срещу него трябва да излезат 10 души. Това е едно. Второ, трябва да са добре въоружени нашите. С пушки повече смелост ще имат. Трето? Да, има и трето. Всичко да се нареди с ум и разум. Голема тайна. Тая работа не е лесна. Четвърто, пето? Ти не мой така. Ако ни усетят турците, или ако калпаво свършим работата, те ще избият още 100 души селени. И Арап Ага ще продължава да върлува по селата. Ще ударим здраво и се скрием по земята. Виждам, че ти е дошъл най-сетне умът, но пак тънко предеш. Първо, второ, шесто. Работата е по-проста. 5-6 души ще свършат. Немат опит нашите, зато и да са повече. За пръв път вземат пушка в ръка. Ти прати хаберната на Скривио да дойде. Да си поговорим най-напред само ние тримата. Добре. Утре, като погребваме убитите, мисля да държа слово. Харно си наумил. Ама, знаеш ли? Що? Аз не искам да те уча. Но ти помисли. Гледай да ни се гневиш, да ни се заканваш. Захващаме голема работа. Трябва харно да примислиме всека своя дума. Може да кажат после, даскалът насъскваше. Баре, чак на къде гледаш? Ами и ти трябва така да погледнеш. А сега на работа, учителю. Да. Лоши сънища засънува старата султана Глаушевица. Затвори очи и вижда катето, умрялата ищерка. Майко! Кате, ти ли си? Защо си запретнала ръкавите до лактите и целите в кръв? Забрави. Ти ми го стори. Защо си без очи, Кате? Ти ми ги извади. Забрави ли? Защо плачеш? Не ли съм ти майка, Кате? Не ли съм ти майка? Майка! Чакай! Кате, не си отивай! Кате! Щерко! Ти ли викаш, майко? Болна ли си? Лазе, за къде си се стегнал по никое време? Трябва да излеза малко. Скоро ще се върна. Не мой, сине. Лоши сънища сънувам. Не мой. Нищо страшно нема. Нали ние е тук? Нио, поседи при майка. Аз излизам. Какво ти е, майко? Майко, не съм те раждала с тебе и не ти иде от сърце тая дума. Защо? Какво лошо? И още като дойде в тая къща от първия ден, още не тръгна дружно с нас и срещу мене се изправи. Кога, майко? В какво? Знаеш ти, аз сама те доведох в къщата си. Може да затворя вратата и никога да не влезеш тук. На баща си чорбаджи Аврама си се метнала. Остави мъртвите, майко. Мъртвите. Страшни са те, мъртвите. Донесе ти несрета в къщата ми. Мислиш, не виждам, що става. Който мъж влезе у нас, веке не влиза като свой, а в тебе му са очите. Мислиш ли, що говориш? Знам, що говоря. Нема да кажа, че ти се носиш като разпасана кучка. Нема да кривя душата си, но лицето ти е такова. Всеки ще се обърне да те погледне. Виждам аз грижата на Лазе.
Виждам. Къде ходи той? Лазар бързаше за квартирата на учителя Вардарски. Спря той пред прозорчето и погледна. Вътре хора. Кой ли ще е по това време? Минете всички в другата стая. И оттам през задния двор. Всеки да се прибере. По-бързо, хайде по-бързо. Ти ли си бил? Влезте си ти. Защо разгони хората? Знаем ли кой тропа всеки може да е? Четох им тука нещо. Виж како изсъченил човека. Кажи ми, бедне народе, кой те в таз робска люлка люлее? Кой го е съчинил? Христо Ботев. Слушай нататък. Мълчи народа, глухо и страшно гърмят окови. Не чуй се от тех глас за свобода, а бедният роб търпи и ние без срам, без укор броиме време. Чуваш ли го, Ушев? Не се люти, не викай. Да поприказваме спокойно. Спокойно. Не ми иди вече на улицата да викам, а ти стига робско търпение и покорство. Ще викнеш. Бесилки вече се люлеят. Не са страшни такива бесилки. Виж какви мъже висят по тях. Най-достойните мъже. А ние умуваме. Не е до умуване, веке виждам. Но трябва да бъдем мъдри и да се хванем здравата за делото. Казвай, що направи Атанас Кривио. Намери ли хора за Арапага? Хора има, но с голи ръце. Аз съм се погрижал за това. Нека дойдат при мене да видим как ще пренесат оружието. Никой да не види. Лазаре! Най-после! Сватбата на учителката Руменова с Таки Брашнаров дигна на нога цела Преспа. Изгоре учителката, казаха едни. Други гневно прибавяха. Хубавите круши свинете ги ядат. Утро премина първата брачна нощ и Таки се обърна към невестата си. Дай ми там тютюна. Вземи. Що си се облекла така? Къде? Отивам в училището. Вече е късно. Ти веке нема да отиваш в училището. Как? Ако им трябват на преспанци дъскалици, да си намерят дъскалица. Жената на Таки Брашнаров нема да им слугува за неколко гроша. Това е. Не, Таки. Ти не бива да ме спираш. Аз не съм никому слугиня, аз съм учителка. Децата ме чакат. И сега към края на учебната година... Казах аз веке. Това е. Ти ме унижаваш, тъй. Какъв е този господарски тон? Не, ти няма да ме спреш от училището. Разбра ли, що ти казах? Ти веке дъскалица нема да си. Съвличай това. Ей, там имаш домашна роба. Не ме търпай. Скъса ми роклята. Пусни ме. От училището аз няма да се откажа. Пусни ме да мина. Аз такива с шамари ги оправям. Звяр. Долен човек. С бой ти няма да ме спреш. И знай, повече няма да се върна в тази къща. Лазар Глаушев не спеше. Арапага и тайфата му бяха избити, но с това теглото не свършваше. Трябваше организация. Трябваше да се вдигне целия народ, да се създадат комитети. Замислен си нещо, Васе. Иде веке време. Херцеговците и бошняците отново са подели борбата. За них ли мислиш? За них, Нио. И нашите горе не стоят веке мирно.
Ето във вестника пише. А турците се плашат от московеца. Далеко е той. Едно време ние... Дете бех тогава. Дойде да нощува у нас един рилски монах. Чуден човек беше той. И словото му беше като жив огън. Още помня думите му. Ние сме многоброен народ со свой език. Русите са наши кръвни братя. Ние сме с надеждата си во Русия. Виждам аз мислите ти, Лазе. И знай, никога нема да бъде като капина в нозете ти. Какъв мъж ще бъдеш ти, ако не си свободен? Знам. Ти никога не си ме спирала. Леко ми е с тебе, Ния. Без рожба те оставих аз, Лазе. Мене ме стигат тия твои очи, Ния. Да спим. Кое време? Над Преспа се разнесе новината. Русия обявила война на турците. Русите идат да ни освободят. Сега ние в никой случай не бива да седим с кръстени ръце. Сега ние трябва да помагаме со всички сили. Трябва да съберем комитета. Трябва, Вардарски. Русите във война влизат за нас. Но как да помогнем? Немаме ние голема сила. Ни люди имаме, ни оружие. А сме много далеко от Дунава. Ще седим и ще мъдруваме. Нема да мъдруваме. Ние образувахме комитет за борба. Но не можем да тръскаме дървото преди да са озрели крушите. Трябва да се организираме добре и въоружим. Не бива да бавим, Лазаре, че разни приказки се носят и народа може да се смути. Знам. Георги Боболиев ми чети един швабски вестник. Лъжат там. Австрия се готвила да удари към нас. Бисмарк и той се готвил да удари. Англия и тя щела да защити турците. Всички щели да се дигнат срещу Русия. Боболеве си, значи ги разправя тия. Във вестниката е пишал. А защо е закупил всичкото вино на Македония? Руски войски щял да посреща с виното. То е друго. За пара го прави. Търговия. Разправя, че се затегнала битката с турците. Московец е бил спрян. Какви ли лъжи ни измислят? И аз подочух. И изпратих люди да поразучат какво става. Никой не може да спре московецът, що ме тръгнал за свободата ни. Ако е тъй, защо нашите турци са си умърлушили като мокри кокошки? Ще чакаме. Ще разберем и ще се готвим. Тъй мисля аз. Преспа живееше тревожни дни. Що ще стане с тях? Кога ще дойде по техните земи московецът? Нагоре людите били вече свободни. Руските войски гонили турчина навсякъде. Наближавали вече Цариград. А защо при тях не идват? Баба Султано, тук ли е Лазар? Влез, тук е. Ние кажи на Лазара, че го викат. Влезте, учителю. Лазар ви чака. Защо се забави, Райко? Има защо, Лазаре. Чети това. Какво е станало? Подписан е мирен договор в Сан Стефано. Туркия дигна ръце. Ето, петлучани писмо ни изпращат. Дай. Известяваме ве за знание. На 19-ти ден от месец февруари 1878 година в Сан Стефано се подписа мир между Русия и Туркия. И се призна свободно българско княжество, а в него влиза и цялата наша Македония. Известяваме ви защо може да не знаете и сега. И защо всички ни приятели на славянският български народ са дигат да развалят това дело на нашата освободителка Русия. Те искат Македония да се остане пак под Туркия. Дойде време. Ставай, ставай! Ще наредим да ударят църковните камбани и съберем народа на Преспа. Не, со камбани. Слушам. Рано още. Да почакаме. Ама излез на улицата сега, кажи само на 2 мина и за половин час ще узнай целия град. Какво има да чакаме? Още ли ще се плашим? Лазаре, от конака те търсят. Каймакамина пратил да те викат. Веднага. Добре, майко. Кажи на турчина, че ще ида, но не веднага, а след час. Така му кажи. А така, минна му времето на Каймакамина. Ти, Райко, съобщи на общинарите след час всички да бъдат при Каймакамина. Отивам, Лазаре. Хайде, седнете. Бояра с първенци на Преспа.
Събрах ви да ви кажа, че тук е турска държава и турска власт. В военно време властта няма да се шегува, ако някой се опита да смущава и тревожи мирните граждани. Това да знаете и да разгласите. Каймакам Ефенди, ние получихме известие, че войната е свършена веке. И от този ден се създава българско княжество, което влиза и наша преспа. Ти никакъв хабер ли нямаш за това нещо? Не знам аз нищо за никакво българско княжество. Знам само, че войната е свършена. Трябва да знаеш. И който не знае да чуе. Тука не е веке Туркия. И нема защо да заплашвате Каймакам Ефенди. Слушай, Глаус, още нищо не се знае. Русия едно вели, ама да видим какво ще рече Ингилизинът и всички други държави. Мраморно море е пълно с ингилийски вапори. Рано е още да се радва да... Не знам аз какъв грък си ти, Кости Почура. Влах си. Но щом се радваме ние, и вие трябва да се радвате, като християни в Турция. И други народности има тук. А вие искате българско царство да правите. Има и гърци, и власти, и арнаути. Ама ние сме от всички повеке. Гърци, владци, турци, нека си бъдат, никой няма да им пречи. Новата държава всички ще бъдат свободни. Така вели Русия. Свобода за всички. За правда тръгна тя кръв да пролива. Вие що, бре? Седнали сте тук да делите нашия дювлет? Гърци, българи, ингелизи, руси. Ние сме тука, бре, ние. Да не смей никой да дига глава. На парчета ще го сторим. Спокойно, никого няма да оплашиш, Каймакамино. Дръж си езика, Лазар Глауш. Ти още не си станал Каймакамин. Аз Каймакамин няма да стана. Друг ще седне там на това место, по-достоен. А вие що мълчите, бре? Само той ли ще говори? Лазар Глауш? Ние сме всички с него. С него сме всички. Тай! Станете сега и си вървете. И добре запомнете каквото ви казах, брей. Ще си вървим. Ама скоро и вие ще си вървите от тука. Завинаги. Като тежък гръм падна в Преспа новината за злодеянието, извършено на Берлинския конгрес. Македония оставаше и занапред под пълна турска власт. Народът настрахна. Тая пролет трябва да се дигнем. Немаме много пушки. С голи ръце сме. Ама иначе още по-лошо ще бъде. Трябва, докато русите са още тук. В Мариново са се дигнали към 500 души. По Костурско също. В Бабуна и Прилеп, Велес. Става нещо и по Албания. Кажете сега, колко пушки сме събрали? Какво друго оружие имаме? 82 пушки с 1790 патрона. Имаме и пищови. А людите? Колко люди ще излезат, ако речем да станем? Колкото пушки, толкова и люди. На когото дадеш пушка в ръцете, той ще тръгне с тебе. Ето ти този списък. 48 души са записани тук. Всички доброволно са дали клетва да мрат. В града има 36 заптири. И ще излезат срещу нас не по-малко от 200 души въоружени турци. Но пък ние ще ги изненадаме и тъй отеднъж ще ги затиснем. Това е. Трябва. Най-после. Малко бяха хората и оръжието. Нападението над Конака беше безуспешно. Турците изловиха революционерите и ги изправиха на съд. Това ли е всичко, Лазар Глушев? Отхвърлям всички обвинения. Защо почитаемия съд не е намерил ни един мой сънародник в Преспа, който да излезе тук и да каже, че аз съм там най-големия размирник и убиец? Изведете го! Да остане Вардарски! Ето ме. За бунта в Преспа, за всички размири е там и за убийствата виновен съм само аз. Не съм виновен. А именно аз съм човекът, който дигна бунта в Преспа. Съдете ме. Аз ще отговарям, а не тия, които в нищо нямат вина. Къде си научил турски? В Анадола. Как си попаднал там?
Бях изпратен на заточение. Защо? За непокорство. Тъй, стар размирник. Заловен си с оръжие в ръка. Да, с оръжие в ръка. Кои бяха с тебе? Не бях сам. С мене беше целият народ. Кажи, кои бяха с тебе? Точно по име. Аха, име по име. Предател искате да стана. Казах, целият народ. Дигна се той за свободата си против насилието. Ти ли ще говориш за насилие? Сам призна, че си вършил убийство. Убивах изедници. Нека чуя това и чуждите консули, що сте поканили. Нека чуя англичанина, австриеца. Но тук е и руския консул. Той ще разкаже истината за нас и нашето тегло. Изведете го! Знам, че ще ме обесите, но нема да дам главата си Марцина. Народът ще помни и ще продължи борбата ни. Така да знаете. А сега водете ме на веселото. За свободата загивам аз и не жаля. Увисна на въжето учителят Вардарски. Лазар Глаушев пролежа в затвора близо 3 години. По затвори гниеха много преспанци, но борбата не спря. Вярата, че ще дойде ден да видят свободата, не секна. Така зовяха преспанските камбани след железния светилник. Те доведоха над македонската земя бунтовния Илинден. Чухте радиопиесата «Преспанските камбани» по едноименния роман на Димитър Талев. Драматизация и постановка Ангел Вълчанов. Изпълниха в ролята на Лазар Глаушев Мирослав Миндов, Султана Надежда Вакавчиева, Ния Ангелина Сарова, Вардарски Стефан Гецов, Руменова Люба Алексиева, Таки Брашнаров Никола Динев. В епизодите заслужилият артист Христо Коджабашев, Георги Раданов, Любомир Кабакчиев, Пенка Василева, Петко Джамбазов, Михаил Маринов, Иван Стефанов, Харалампи Тороманов, Михаил Чубанов. Четец Иван Тонев. Музикално оформление Васил Маринов. Тон режисьор Иван Хаджийски. Звукооператор Тихомир Стаменков.